Здравейте, приятели! Виждали ли сте в кулинарните предавания онова зелено, билково и ароматно олио, с което вкусяват техните ястия? И чудили ли сте се как по дяволите да си направим нещо подобно? Днес ще си направим. Ще направим домашно босилеково олио, след което с остатъците от него ще направим домашно босилеково песто, съчетано с домашни печени червени чушки. При правилно съхранение и пестото, и олиото можем да ги използваме дълго време и да ги съчетаваме с различни рецепти. Останете и да действаме! За босилековото олио ни е необходимо босилек, олио, пасатор и касеролка с вряла вода. Избираме само листата, а дръжките ги хвърляме. Когато водата е завряла, слагаме листата от босилек вътре за не повече от 20-30 секунди, след което шокираме в студена вода. Прецеждаме ги и отцеждаме хубаво босилека. Слагаме в пасатор. Добавяме олио. Пасираме добре. И връщаме обратно в суха касерола. Слагаме го на котлона, но не на много силен огън и не да заври олиото. Идеята е да се отдели пулпата. След като сме направили това, прецеждаме един път през цедка. Остатъка го оставяме, за да си направим босилековото песто. И ако държите да е супер бистро, втори път се прецежда чрез хартия и цедка. Ето го и резултат. Сега, приятели, вече си имаме уникално ароматно босилеково олио. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Благодаря ви!